Брат, мечките се събуждат по-бързо от тебе. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fall Guys. Нещо, което не бяхме правили от около 2-3 седмици преди да започнем. Ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ей, абонирайте се, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Съвсем скоро ще има интересни видеа, които са различни от игрите, а тях ще може да ги гледате в влог канала, който ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ай, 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 ай. Не, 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 филете ми. Не, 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 молят, молят се, молят се. Това е края, това е края. Чуич. Ааа, матка му има акселотъл. Къде, бе? Акселот, не акселотъл. Акселотъл е розов акселотъл. Е, сега ще го фана за опашката. Давай, удари! Мали! Много готин. Драги колеги. Добре. Бойта се. Преминавам, преминавам. Е, гати сталото. Така, доста добре вървя. Е, добре, добре, читваме. Идеално даже вървя зад тия първите тука и си минавам без проблем. А не, това всички правят само лето, аз съм по средата и не мога мина. Опа! Идеално! Абе, е, аз ръгвам там. Айде! Без проблеми. Абе, брат. Монстъра пак ли влезе последен, да? Не, не, аз бях по средата между всички, аз нямаше как да изпреваря, нито мен да ме изпреварят, аз бях застъкнал там. А къде е този акселотъл? Его, сега ще го видиш. Да, его. А, видях го, да! Много е готен. Между другото, те не са скъпи, можеш да си вземеш или нефтини са. Аз бях видяла на жулъж като... Да не казвам кой го, като Пол. Като тебе. Благодаря! Пак заповядай! Това колко време ще избира, бе? И сега ще се пусне едно и също. Леле, това не е ли най-трудното състезание? А, няма да игра, пак ли това? Всеки път става. Ай, изчезвайте, бе. Брат, превъртя всички възможни игри, за да го пусне пак. Виж, съдбата ти дава втори шанс. Или иска втори път и да паднеш. Съдбата ми просто ме пусна в средата предния път. Това, що за съдба е? Съдба? Не ме пусне на директна смърт. Така... Аз съм в средата, съм точно, май. Аз съм в средата, монстъра, не ти. Не, аз съм на, тъп, на тъпото място, на което почва предния път. Монстъра, ти не умря, ля? А, не. Не ме пусни, бе! Как майко! Как я съм умирал? Аз видях, че не ветро, е супер офицерен. Бе! Разкарай се! Майко мила. Айде, драги деца. А, акселот е при мен. Падна, бутър. Падна! Смърт за живота. Давай, монстър, ние сме! Махай се, поправиш тука, бе! Тос пък. А! Пусти, бе, демел! Не, бе, гледай го тоя скъпаното животно. Не! Не! Yes, yes. Ей, животното ще ни изпревари, бе. Не! Мизерник! Първи не, съм! Не, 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 не. Yes, baby! Просто не, няма какво да не. Изпревари го. Как го правите всеки път изоставам на това? Е, е, Сашко, къде е? Трябва да го минеш. Няма да. Почти. Окива ми извънземната тук. Акселото, че ще умря ли? Тигам. Прав, Сашко, умря. Не, то завърши с мене. Аз... Куда на то да въби и двамата? А, е, сега заради Сашко се стия още. Трябва от двете страни и го мятаме през прозорец. Аре, съгласен съм. Дано се падне волейбол. Не! Не, спадна на топки. Не! А! Добре, друго ми показва. Какво е това? Те от така. Не съм го играл. Бомбите. Иде толкова ради, ме опаш. О, не ми се играе така, гностия. Защо? Защо го правите? Трябва да имаме опашка. А, моля. Ауа! Ауа! Искам да скача там мод. Горе. Бр. Да, но добре, имам може опашка. Да си почва с опашка и да си да, бягам. Да, с опашка съм. Аз не съм. Е без. Супер. Без опашан свя съм. А, акселота има опашка, ама неговата не ми трябва. Стой, искам а, да изяция. А,
как се лотал? Как да му я взема? С shift. Аз му църтах с shift-а. Не бе, май минаваш само през него. Оп, оп. Да, оп. Не, това, защото оп. Го направих и не стана. Леле майко, той има цяла минута ли бе? А! Гонят ми опашката! Пост! Как ми замаха опашката? Ей, моята си е! Пускай! Това е моята опашка, но пипай. Не пипай! Давай, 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 изстреляме, изстреляме! Защо ви казаш там, като и там има хора? Е! Опа! Той какво прави, бе? Летил! Браво! Здравей, опашат, колега мой! Аз на тия съм господ! А вас е здравей! Задъра, бебце! Паднах, заради тебе пред педера! Ох, помощ! Изи, изи, изи! Върнах се на небето! И падна от небето. О, друга опашка. Добре, така, давай, колега, да бягаме заедно. Аз тука бая време се задържах. Така, 11 секунди. Идеално, никой не ме е докоснал цяла игра. Аз цяла игра гонех някой да ме упана опашката. О, хвата. Айде, мачкай. Колко човека умряха, предполагам петима. Селото ме интересува дали е умрял. Не, не. Видим. Ей, не! Ама бая хора се издрънкаха. И сега сигурно ще е финала. Финала искам да я отиеса с доматите, където ни замерят. Кво се падна, че не видях? Не, а, не, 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 лекам. Чао, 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 чао. Хънт! Как смеете да пуснете това? Как смеете? Това е... Много на късмет, човек. Да, това е скочи върху жълтото и това е, нищо друго. И сега ще ме пусне райодол, нали? Мизерна игра. А, не, монстър е райодол. Монстър е райодол. На майната си, бате, ти добре ли си, бе? Пет точки. Абе, не бе, пет такви. Леле, какво? Една точка. Нямам. Нямам точки. What? И аз. Абе, аре да светне нещо малко. Не виждам. Моля ви, а, жълто. Още една точка. Брат. Тя ще ми я вземат. Аз не виждам точки! Горе, горе! Добре, видях я. Но помагай! Смърт. Така, една. Къде има? Няма да игра, къде ме изстреля горе, бе? Ето, ма ти, докато учиш, ще. Ти скъпандриса, нега. Какво всички идвате след мене? Махнете се, бе! Не виждам. Намерете си нещо друго да правите. Ето. Опе, там отдолу. Една. Две, бе. Е, там още една ме. Къде? Над тебе. Е, няма да игра, тая игра е малуна. Е, там горе. Нещо, всички идват където съм аз, за да ми ги вземат. Не! Моя бе, копеле, бе, къде? Е... Азех ти, азех ти, азех ти. Мизерник. Ох, къде има? Намерих още една. О, върни се, върни се! Аз ли? Една точка ми трябва. Там е последна точка. Не! Не! Давай на такива силе! Целях аз. Ебати мизерника. Е, там горе. Къде бе? Над тебе. Да, е там. Виждаш, ли? Ти я взимаш и посидеш и половин час и гледаш отгоре. Ох. Е там отдолу. Виждам, чакай. Я взеха. Там. Оп. Трябваше да изчакаш. Чакай. Моя. Не, то ще успее. На там. Виждам последната. Това ще я вземе, не. Давай. Не. Това взе. Йес. Браво. Йес. Ама аз и Василий сме завършили, не. Не, още шестима сме завършили. Как виждаш колко сте завършили? Горе в... сте. Готово. А, 7. О, 7 от 8. А, това съвсем го игнорирах. А, да! Е, само трима ли отпаднаха? Да, малко са за жалост. Аз, монстъра, крокодила, гена, виждам един тигър, предаторче. Тигър не е ли от малко? Да, но е от Yes. Шерхан. Май, май.
Кво е това? Не мисля, че всички тигри са еднакви. Оф, не, моля ви. Просто не. Най-дълго за короната. Ле-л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 е. И са ще стрелят. Какъв ужас. Това ще бъде гадно. Не ми се умира първи. Може ли да си остана на тази път? Бием всички на края едно в едно, правим ли го? Айде. Добре, и тръгваш за мене, мизерник. Един... Епо, той умря. Ебати тапака си, брат. Йо, регенерирай. Може попитам, защото толкова бързо изчезват платформите. Аз не знаех, мисля, че ще почнат по-бързо по-нататък. Ето така направих като себе, само гледто не можа да стана на време. Не можа да станеш. Ма аз не знаех, че ще си толкова бързо. Аз просто веднага се метнах почти. Оле, майко. Това е много тъпо, ти нямаш право на спиране въобще. Да. То умря. Аз не... Да, защо никой не ми каза? Да го беше написал. Си нахалник, между другото. Ти просто ги сече всички. И той умря зад мене. Така. Олеле. Ще умреш. Няма. Видя ли как ще нападнеш без да си направил нищо? Как бе? Е, са ще ли? Защо ми се струва супер? Не подскачай. Не бъди глупак. Крокодил. А, те се връщат ли? Да. Добро утро, ти как си мислиш, че седят толкова много? Няма да си представя и на това се чуде какво става тук. Елате, бе, красавци. И той е падна! 20 минути да те слушам. Благодаря. Да. А, това е тази стена? Да, тя се замалява. Тя се изтеснява много добре. Много добре. Да, вече съм съгласен. Не бе, това не е ли оня тигър от Мечопух? Айде! Не, това не е си не е. Да. Чирхан. Чирхан? Че май ти се казваш, Ширхан? Не бе, Шир май беше, са Шут. Абе, Ширхан беше, бе. Е, да, нали казах Шут! Е, аз това казвам, бе! Не, каза Чир! Ширхан. То спечели! Останах едно в едно и то спечели! Ай, съземното. Брат! Леко опашли. Имаше повече късмет от мен, виж го! Роди му се бебе! Ужас! Айде, замина бебето. Айде, сара последна. Аз пак ще съм мъртъв. Аз съм първа все още. Аз съм за тебе, не ми говори, че си мъртъв. Абе, да падай го веда мръсни! И двамата сме мъртви. За заколение сте всички. О, по средата! Жалки създания мръсни! Дай мозъри, тичай мозъри! Завърших! Чобе, виж ги, какви са тъпи, спънах се в него, бе! Аз не знам дали завърших първо. Не завърших! Няма да игра, брат, вие сте някакви... Първа съм! Ти не знаеш, Коста, аз... Някак скача пред мене, не мога го изпреваря, защото е толкова плъс. Нема как да ми минали. Челефна, брат. Чао. Човек, аз буквално имаше един пред мене, който се спря пред финиша, за да мога ми на първа. Благодаря ти, пич. За женско име ли си? Не. Просто през цялото време аз бях пред него и той просто ме минава в един. Нейното име на английски е унисекс. Алекс. Олеле! Заминахме. Ужас. Монстъре! Да. Няма, аз и да ти казвам, ти не ме слушаш, какво да ти казвам. Ама виж са, паниката хвана ме. Гекло не те фане. Ау, лошо. Айде поне този път не е само да са плотчета, не е някакво. Няма плотчета. Искаш да има... наречеш... Чакай, кой имаш и друго? Кръг, звезда. Пистолетът плот ли е? Така, заставам на звезда и пред мен има кръг. Виж го този, как се казваше, Посейдонето. Олеле, Бъкс Бъни е до мене. Я да видиме. Звезда, тука е. До теб и тука също. Не ме барай! Иди гълба. Виж го гълба какво прави. Той може да си лети и бутни му, няма ще. Така. Болче, обувка, звезда, кръг. Обувката и болта по-добре ли са и дай ме звезда пак. Така, аз на какво съм? Не знам. На болт. Болт, обувка... Кръг, къде беше? Yes. Виж ги там, където отидаха си. Добре, видях ги. Леле! Само това забравих къде е! Как са бута ми като прасе? Обувка, кръг...
Планета. Буква, звезда. Това звезда. Звезда, планета, брат, забрай ги! И си на планета до тебе обувка, видях къде е другата планета. Кръг, на къде беше? На тебе, за тебе, за тебе. На косъм! Мале, на косъм! Иска да остава все да му речи, но не знам как. Ще добре по същия начин на същото пич. Кръгчето не го видях къде е отново. Пак беше зад мен, вижте опът послужих. О, май беше едно. Тука бая народ май замина. Охо, бая се отрусахте. Я до Коледа е жив. Дръжте го жив, че искам подаръци. Мосле, имам предложение за тебе. Правим влог, купувам си костюм на дядо Коледа, ти си ми джуджето и ще раздаваме безплатни подаръци. Може ли поне Елена да съм? Не, искам да си джуджето, защото си джудже. Тогава няма. Или съм Елена, или няма да правим такова. Добре, Елен ще си, то ще е по-криниш да си Елен, защото ще трябва да целам врага. Е, тъмън. Не забравяй да ми вземеш такъв клонски нос да си сложа, защото никога не съм носил, искам. Рудолф! Нищо, носът ти той ще стане клонски от студа, не бой се. Ще го дадеш няколко пъти да се зачерви. Да, два чимбера ще му набия. О, без опашка съм! О, чакай, представях се, че го играя аз и тръгнах да спана от отвори. Взех си опашка! Взех си я веднага, на първата секунда! Няма да си я дам! Който иска, няма да си я дам! Айде пак горе! Сашко е мъртва, май. Да. Да. Тя е изсъхна. Добре, не съм единствения. Сашко, що си изсъхнала? Не ме, абе, екай, защото се радвам, че има и други мъртви, освен мен. Опа. Много е тъпо, ако само аз съм умрели. Брат, виж колко съм добър на тия. Защо го казах? Много си добър. Млъкни! Изстреляй ме! Да изстреля, а, и Геро ми каза заедно с мене, чули го? Айде, той е с другия супашка, не се притеснявай. Да бе, знам, виждам. Те всички тарикати с опашките сме горе. А, без тоя, бе. Едни тарикати, така ще се прецакаш сам. Няма. Между другото няма един от другите, които да не са долу. Всички обикалят долу като някакви луди кучета, брат. Пуста. Еми да обикалят. Оп. Аз и преди така спечелих, стоях през цялото време горе. Е, да, така се прави по принцип. Аз накрая падна, защото ми свършиха платформите. Ааа, виж го, той е без опашка беше. Може да ми я вземе. А! Айде, мъртъв си. Мале, как го прескочи. Мъртъв си, взеха тя. А как? Пото, ти лагваш, Василе. Да, то се... То се... О! Не, тя писна няколко пъти. Не! Не си я давам! Той реално не взе. Мале, на косъм човек! Пойде, как? Той има значение дали ще ме пипне с шифт или не. Ако просто ме пипне, не ми я взима. Аз предния рунд пипнах един със шифт и не ми я предаде. Трябва да го задържиш малко. Така, колко човека умряха? Уху, 13! Извънземна котка. Дядо Коледа умря. Айде. Шнай, няма да има подаръци. Тази инфлация подаръци без това нямаше да има, така че... Олеле, това ли... А не, какво е това? О, да ти е честитува, след това няма го минеш. Това е най-честно. Не, напротив. Винаги съм губинал. Не ми викай напротив. Сега ще ми... Не се притеснявай, знам, че си го играл, знам, че си го завършвал. Сега няма да го завършиш просто. Кълната. Мали. Аз залагам на шейка. Колко човека? Би трябвало поне 7-8 да се класират 8 за финал. Да, сигурно. 9, то! Е, не е честно. А, снежен човек. А, вижте го това с уред, дадето му е на топките. Той е дебеля. Давай. Това за тебе, Васе, между другото, беше преди някакъв гри при нас също. Ама айде де, мръднете! Пах ти тролерите. Виж го това зелено-оранжевия. На райетата като зебра. Има някакъв уред на топки. Така. Монстър, гледаш ли? Опа. Да, виждам те, удари си челото на ръба. Не става. И как го направи? А, его. Уреда. Аре, мръднете бе, дебелаци! Брат. Айде бе, Василе, нека дърни. Не мърдат! Е, уреда си причака игра. Паднах. Брат! Не знам защо сега се зачудих. Ама няма да го кажа сега. Не мога да се хвана за това! Ще мръднете ли бе? Вие малки!
Оп. Видя ли какво направих? Да, това се прави по принцип, за да мога да завършиш. Иначе няма как. О, този дойде пак. О, не. Той ще мине. Пак се провали. Аре, бе. Брат. Искам зебрата да спечели. Добре. Добре ли? Сигурен си дали? Идеално. О, добре, мамка му наистина е добре. Идеално. Айде. Васе, на финал ще срещу човека с уреда. Кой уред, бе, за какъв уред говориш? А ще видиш като почваш. Ето този с оранжево-зеления скин на раета. Какъв е този уред? Не знам, виж долната му част. Е... Има снежен човек. Уау. Той няколко пъти почва до тебе да си. А, има скин на тукан. И аз искам. Оооо, пак ли бе? Пак. Това пак. Е реванш. А, я виж ти. Ай, са, ще умър като монстра. Не го бях играл на този мод преди това, така че не знаех, има оправдание. Сега сме обаче 9 човека. Включително и пича с уреда, който ще спечели, така какъв че... Какъв е той уред, бе, брат? Той няма нищо. Нещо отзад виж го, му отвлиза отпред. Тепе. Да, ето виждам. Го. Отиди при него, отиди да го разгледаш. Уреда? Тялото. Няма да му разглеждам уреда, един вече умря. Ами, въпросът ми е, защо ходиш по ръба, така мога да те затиснат много стабилно. Даже един вече тръгна. Дали? Предсака снежния човек, между другото. Не съм го. Е, успя да скочи. Някой умря обаче. Е, това направиха, ама ти се изправи. Как се изправяш? Мога като се спъне, така и просто пада и не мога да стане. Ами... Нямам проблеми с ставите все още. Опитах се да го затисна мазно. Ама не се получи работата. И ти като му оставяш пространство да скочи, как ще се получи работата, извиняй? Не знам. Как скачаш? Как се изправяш така? Айде... Айде, мъртво! Господ, аз съм господ, бе! Как ставаш толкова бързо? Подпираш се по някакъв начин с ръцете, за да се изправиш бързо. Аз не мога така, мога просто пада по глава. Sounds like your problem. Това се стеснява. Казва се sounds like a you problem. На кидо език. Така. Айде, давай фани бейсбол... Бейсболърджията. На български как е? Брат, бейсболър... платформите как вече... Как е на български, бе? Не! Умря ли? Играча на бейсбол. Айде! Няма Бачкай! Да играе! Ти, Василе, чао, няма да ме получи за тия клубове. Майната ти. Ще печели то. А, да. Буга, буга, би! Обичи го, би го поле! Не ви наред, бе! Защо ще спечелиш? Ох, успях да си взема реванша за първата загуба и съм изключително доволен. Надявам се и вие. Ако е така, искате още, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!